Казвам се Евгений Лишев, на 25 години и от 5 години се занимавам с частен бизнес. Вярвам и защитавам каузата, че успеха на младите предприемачи е гаранция за бъдещето на България. Бъдещето принадлежи на младите. Останете в България. Ненужни клишета. Реалността. Автобусните автобуси източват най-ценният ресурс, младите хора на България, а с тях и целият потенциал. За малкото авантюристи, които са останали, има малко възможност да работят на заплата, въпреки липсата на смислено заплащане на труда, да се занимават с бизнес и да дадат своя принос в икономиката на България. Много млади хора имат добри идеи, създадени от тях самите или взети назаем от далечни страни, но се сблъска с тежката реалност и трудности да развиеш бизнес в България. Защо? Липса на адекватно кредитиране, тежкото данъчно бреме, бюрокрация достойна за научно-фантастичен филм, липса на лоялна конкуренция, от каквато и гледна точка да го погледнем, поради липсата на ясни правила за всички, произвола на местната власт. И така, младият човек решил да занимава бизнес, прекарва 3-4 години в мъки и отново на автобуса. Защо автобус? Ами вече няма пари за самолет, който бил в тази ситуация знае. А държавата трябва да стане и насърчава младите хора, които имат добри идеи, искат да създадат своя бизнес, имат потенциала да го направят. Както прави всяка една нормална държава. Защо никой не е измислил нещо в гаража си в България да общежитието си? Няма да отговаря на този въпрос. За да тръгнем в правилната посока, трябва да се направят малки, но важни стъпки, които да променят статуквото, а именно възможност за преференциално кредитиране на младия предприемач, облекчени данъчни ставки и внасяне на данък печалба при нейната реинвестиция, например, поемане на част от осигуровките на наети служители в първите години на старта на новия бизнес или дори пълно поемане, ако служители са на възраст под 33 години. Това са само малки част от стъпките, които нашата държава може да направи, дори само за да напомни, че мисли и вярва в нас. Вярвам, че ако работим заедно и че с нашите общности ще може да намалим тези страшни 40% младежка безработица, ще изградим млади хора, които да надграждат и управляват българската икономика. И може би ще върнем и малко предприемчиви млади хора, които са избягали в България. И моят призъв е: България, застани зад нас, докато все още ни има.